И ето ви още една задачка. Виждам, че предната много бързо я решихте. Много хора пишат бързо в коментарите. Лошото е, че другите ги виждат и по тях почват да виждат какъв е отговора. Ще ги помоля хората, които знаят отговора, просто да не го пишат, само да щракнат едно лайкче и да напишат "знам го", примерно. Така, ето ви още една задачка. Да видим тая как ще я решите. И тя не е много трудна, с две премествания. С две премествания трябва да получите уравнението. След това, задължително знаете, че качвам отговорите в YouTube канала Анатолий Начев на латиница. Влизате там и който не знае отговора какъв е, може да го види там. Хайде, чао! С две премествания. Само премествания, без да отнемате. Хайде, чао! И отговора е много лесен. Взимаме от тук една, слагаме тук. И взимаме горната и слагаме тук. И се получава 11 по 3 е равно на 33. Хайде, чао! До следващата задача.